Давай, кажи. Измиваме добре картофите, защото ще ги печеме с обелките. Ето така трябва да изглеждат измитите картофи. Ако изобщо не се занимава да ги мием толкова много. Ето така се направи. После нарязваме На две половини. Мръдни се. Внимаваме картофът да не ни падне в мивката. Ето, Да не ни избяга. ето тук, например. Ето така трябва да бъдат нарязаните картофи. Ето ги по-отблизо на включен по-голям кадър. Слагаме си олио в тенджерата. Тавичката. Грешка. Ето така, размазваме. Може да не е с четчица, но да се размаже. Кой с каквото има? Да. Изваждаме си Масло. Да, масло. И отваряме купичката, в която сме го сложили. И правим ето така. Разбира се, нарязваме част. Надяваме се нищо около нас да не ни разсейва. Особено хора, които снимат клипчета. На всеки картоф отдолу се слага порезанче масло. Това ще му помогне да стане мекичък и вкусен. Да, и аз щях да кажа същото. И ги нареждаме в тавичката надолу с разреза. Ето така. Много лесно ястие. Буквално. Време. Ще отнеме малко. А и тавичката ни е точно колкото картофките. Какъв късмет. Да. Хубаво е да има някой да ги направи, докато другите снимат. Слагаме малко сол. Върху обелките. Внимавайте колко пуска солницата. И ги пъхаме в фурната. На 180 градуса. За около 40 минути.